Здравей, Бояна! Гледахте в новия клип на Фики Стораро с твоята приятелка Галина Димитрова. Много провокативни сцени. Първо, кажи ми нещо повече за клипа. Здравей, Яни! Ами, какво да ти разкажа за клипа? Всъщност, той не трябваше да бъде толкова провокативен. Просто така се получи. Импровизирахме като цяло, но мисля, че се получи добре и че не прекалихме с провокацията. А вие се целувате вътре, това са едни доста горещи лесбо сцени. Правила ли си в така нормалния личния живот такива тройки, четворки и такива неща? Не, глупости. Какви са тия въпроси? Ами, интересно е на хората да разберат, защото когато в клиповете, нали, показвате една по нестандартна светлина, просто е любопитно да се знае дали в личния живот си толкова разкрепостена. Не, всичко беше само изцяло заради самия проект, заради самия сюжет на клипа и може би за да бъде малко по-интересно. Все пак знаем, че на хората тези неща са им интересни, колкото и да четат морал. Мисля, че гледанията го доказват. А ти кой повече харесваш? Галин или Фики Стораро? Не. И двамата са ми любимци. И двамата ги харесвам по-равно. Какъв трябва да е мъжа до теб? Може би да се доближава до тях по визия или пък някой, който да е по-легнал, по-зрял, с бизнес, с така... Как да кажа? На около 40, не на около 25. Не, в никакъв случай. Значи това нещо, както съм ти казвала и преди, не пита. Нямам някакъв определен идеал за мъж, който трябва да бъде до мен. Разбира се, трябва да бъде олегнал. Но няма да прехвърлиш граница, защото една приятелка наскоро ми каза: Мило, аз ходя с 68 годишен. Тоест няма да стигнеш до там. Не, глупости. Абсурд. Просто мисля, че на този етап не съм готова за връзки и за мъж. Мисля да се съсредоточа изцяло върху себе си. Сега, сравнявате с Николета Лозанова, но искам да отбележа, че ти стана първо блондинка, за да спреш спекулациите или не е така. И тя сега пък стана пак и тя блондинка. Кой кого копира сега, кажи? Никой никога не копира, по простата причина, че моята коса се изсветлява, може би, вече от половин година. Постепенно всеки месец ставам все по-руса и по-руса и вече достигнах този ефект на русата. И в никакъв случай нито аз копирам нея, нито тя копира мен. Просто това е актуален цвят за лятото. Модерни са светлите русите тонове, така че... Мисля, че няма този въпрос, пак беше излишен, кой кого копира. Добре, сега не може да не отбележа, много хубав стил, много хубави дрехи, както винаги. Благодаря, това е много любима блузка, да си отбележа. Кажи марката, да ни направим реклама за един бутик, за който снимаш вече втора фотосесия. Да, наскоро снимах фотосесия отново за тях. Това са моите любимци, Авин. Много интересна и различна фотосесия направихме този път. Имам и една помощничка, малкото йоркширско териерче, Биби, Бианка. Тя се оказа по-голям професионалист от мен. Позираше много повече от колкото аз. Всички това се шегувахме. Но мисля, че се получи много хубаво, много сладко за лятото. Перфектно просто. Ако не греша, преди няколко месеца взе награда за секс символ категория мода. Да. Нали така? Какво за теб означават тези награди? Смяташ ли, че в България има достатъчно модели, които могат да те конкурират? Значи, със сигурност има много модели, които могат да ме конкурират. България е пълна с красиви момичета, които са амбициозни и следват своите мечти и нещата, с които се занимават конкретно модата. Ти самия знаеш и виждаш колко успели момичета има. Така че със сигурност имам конкурентки, но пък конкуренцията, знаеш, че само дава добър резултат. Карате да бъдеш по-мотивиран, да правя по-хубави фотосесии и
Какво ме пита друго? Ами това те питах. Като каза фотосесии, ти се снимала за Playboy. Как се реши на тази крачка да се снимаш чисто гола? Ами то беше отдавна вече, преди... Ти си по-скромна, кой те нави? Ако трябва да бъда честна, майка ми ме нави. Значи... Даже виждам заглавието на нашето интервю. Майка ми ме нави да се снимам за Playboy. А, не, моля ти! Просто деня, в който ми се обадиха да ме поканят да снимам за тях, бях с майка ми. И аз бях по-скоро негативно настроена, не знаех, колебаех се. И го обсъдих с нея и тя ми каза, че ако е на мое място, все пак аз тогава бях на 19. Младо момиче съм, защо пък не? Ако сега не се снимам, кога да се снимам? Каза, че не вижда нищо лошо. Все пак и Playboy е престижно списание, не е нещо, което да се срамувам от това. Сега искам да те попитам за онези мъже, които те свалят. Кои са били най-напористите от тях? Естествено, че има напористи, но умея да стопирам нещата, така че нека те да си бъдат напористи. Наскоро излезе, може би преди 2 месеца, на корицата на един ежедневник с заглавие «Новата на Ники Михайлов». Кажи сега, имало ли е нещо или може би ще има или не знам с Ники Михайлов? Абсолютно не. Не е твой тип? Не е мой тип, не е имало нищо. Не знам откъде е излезна тази информация, че чак на първа страница. Но категорично отричам тези слухове и преди съм го казвала и сега пак ще го повторя и пак ще го казвам, че няма такова нещо. А ти ли си откраднала гаджето на Преслава? Не. А защо? Защо се пишат такива неща? В дискотеката ви виждат с някой мъж и решават, че просто може би сте гаджета. Аз доколкото разбрах, сте приятели с него. Силно казано приятели, просто се познаваме и то точно от заведенията сме се виждали и сме били в обща компания. Но чак да крадя гаджето на някой, да имам нещо общо с някой, това е... Ти си добро момиче, не може да правиш такива неща. Не, напротив, случват се и такива неща. Може на мен да ми се случи да открадна гаджето на някой, но на този етап не крада гаджета. Сега искам да пожелаш нещо на нашите зрители. Как да си доискарат лятото и какви са твоите планове за напред, да ни споделиш 2 думи? Ами да започна от там, какви са моите планове. Мисля да си изкарам лятото изцяло в почивка и по курортите, по басейни. С кой бе, мила? С кой? Кажи! Естествено с Галя, с кой може? Ние сме неразделни. Като цяло мисля да се отдам на една голяма лятна почивка. След това на есен имам запланувани няколко проекта, които естествено няма да ги издавам сега. Пак ще си говорим. И какво да пожелая на зрителите? Както винаги, да са живи и здрави, да си изкарат едно много бурно и незабравимо лято, да правят като мен, винаги да са в купона, защото мисля, че много е важно човек да се весели и да си изкарва добре. И това е, какво друго по-хубаво от това мога да им пожелая.